Здравейте всички от Vbox 7, аз съм Верум 961 и тук при мен е Хими. Не, Верум. Днес ще, заедно с него ще проведем епизод номер 2 на Gaming News. Да. Така, днес ще поговоря за... Да, устата ми е доста суха и затова понякога така пра. Съжалявам. Аз вас ще изяма едно бомбонче. Така, какво да добавя? В този епизод ще говоря за някои безплатни игри. Така че напишете Half-Life. Тоест, някои игри, които по принцип... Как го обясна? Принципно тези игри не са безплатни, ама вие може да си ги уредите безплатни, ако сте с AMD или ATV карта. За Nvidia не знам. Пичове, съжалявам много линка. Аз съм с Nvidia. Добра. Така, нека влеземе тук и ето го този линк. Виждате го? Може да си го препишете. Препишете си го. Ползвайте клип и си го препишете. Виждате го в Google Chrome. Цъкате ОК. И отваря ви Steam и ви пише там, че трябва да си ги инсталирате. Така, също така, ако не се лъжа, Half-Life 2 има демо версия, така че може да си изтеглите и да поиграете. Някой ми пише пожалки Skype. Да, лъжи. О, жалки Skype. Но е. Тук има дауно демо, теглите демото и може да се нарадвате на някои нива. Не знам точно колко са, но все пак като за безплатно, не е кой знае колко. Също така добавя, че ако не сте си закупили игра в Steam, няма как да добавяте приятели. За да добавите приятели в Steam, да. Значи предлагам ви да си вземете, нека ви, нещо ефтино. Разбира се, къде беше Counter-Strike? Лъжи. Не, направо е това. Не е много ефтино, обаче всички игри на Valve. Да. Доста е практично. Има Counter-Strike, Team Fortress Classic, Day of Defeat, Deathmatch Classic, всичките Half-Life-ове, всичките Counter-Strike-ове, всички Left 4 Dead-ове, Team Fortress и ала-бала, глупости, простоти, ала-бала. Там. Хими, искам да изразиш сега мнение за една игра, която ще излиза скоро, на втори, не скоро, ами трейлър ще излиза скоро, на 2 ноември. Става въпрос за Grand Theft Auto 5. Кажи, какво мислиш, дали ще бъде една страхотна част от поредицата или ще бъде някакъв блокаж? Тъпо ще бъде, обаче тъпнята. Според мен... Аз съм хейтър. Според мен ще бъде... Мега брутализираното. Да бе, да, ще се развива действието в ловеч. Така че на втори ще трябва да очакваме играта. Това не е снимка, не ми се вярва, че от Grand Theft Auto 5. Още няма никакви снимки от играта. Никакви глупости. Така че... Аз се създавах. Шегън се, ноча създавах. Така, нека добавим някои нови новини. Така... Да, аз влезнах в Mojang. Сега съм официално... Да, но ще сериозно. Добре. Тук някакви глупости за Battlefield. Знаете, че Battlefield не игра, така че няма да го коментирам. Saints Row 3. Вероятно скоро ще излиза. Нека видим. Дали има повече информация за Saints Row 3. Пуснато е скоро, така че... Даже май... Не, вчера е пуснато, да. Ето да видим новите снимки за това как може да си направите герой. Знаете, че там може да си направите всякакъв герой по ваш вкус. Може да си направите някакъв такъв изрод. Да, лъжи с наш вкус. Да. Saints Row, това е като Grand Theft Auto. Само, че колите се управляват много дървено, а пък играчите са някакви супер балластичните гелчета. А, за кого им пишат по скайпа някакви деца 2001, ти жалкото. Да видим Angry Birds. Сейс. Angry Birds са написали. Nintendo са загубили доста загубили. Да бъдем точни 921 милиона. Аз ако имам толкова, ще стана някакъв. Будницата ще станеш. Едва ли Grand Theft Auto ще излезе за Nintendo? Ето виждате, Grand Theft Auto 5 might star multiple
player character, с което означава, че мога да играя с повече от един играч. Вероятно, предполага се. Нека сега отидем тук. И тук. Да разгледаме какво бях съсетил. Да, наистина някой ми звъни сега едно. И да, ще да покажа играта Tropico, че има демо версия, ето виждате, Tropico 4 демо. Може да си изтеглите безплатно демото. Играта е 44 евро. Да. Сега, какво щях да кажа? Да, напоследък... Orcs Must Die също така доста ме впечатли. Между другото, чакай малко. Брат ми има Orcs Must Die. Точно. Orcs Must Die, не знам дали е нещо подобно ново или не, но е много готина игра. Цепиш орки и слагаш капани и бам! Има и цялата... Тя не е мега скъп, тя е 10 евро цялата игра. Има и, има и дълъца. И виждате, че не иска кой знае какви изиска. Тук е само рама малко. Така че демото може да си го изтеглите безплатно. Друго за новите игри, да видим Black Ops No Shit Sherlock, да видим. Black Ops нов дълъца пак, разбира се. Това е супер ясно, че са направили ново дълъца за играта, което е с някакви жалки зомбите, които нямат нищо общо с оригиналната игра, както и с оригиналните Call of Duty-та. Но... Играйте Garry's Mod. Също така, да се сета да видя дали има Garry's Mod. Garry's Mod, има Garry's Mod. Има Garry's Mod, това е много добре. Значи, виждате, може да си купите Counter-Strike Source плюс Garry's Mod за 18 евро. Играта е много добра, може да си правите каквото искате в нея. Супер, супер добрата е. Виждате, може посудите всякакви хеликоптери. Оу, готини изтребител. Не виждате, лъжи, това е резолюция, о май гад, това е... Няма начинение. Това е конспирация. Да, виждате, играта е доста забавна. Може да си спамвате зомбите, си ги тряпате или да си стулите каквото си искате. Също така, виждате, може да си... И екзибит участва в тази. Да, ние ще снимем клип скоро, което екзибит ще оправя коли в нея. В смисъл, то ще е само един рандом клип, който екзибит ще поправи колата на някой. И ще каже, йо, дог, разбраш, че харесваш слушалки, затова към твоята слушалка добавихме още една слушалка, за да мога да слушаш с двете уши. И след 2 секунди, йо, дог, разбрах, че хората от Чернобил харесват ръце, затова добавихме не един, не два, не три, не четири, а цели 10 чифта ръкавици за тях. Както и да е, вече йо, дог, шегите са доста стари. В България не са стари, защото тук сме няколко години назад, няма значение. Нека видим, Ignite Trailer, това е някоя нова игра, вероятно, с колички ще бъде. Ignite се казва играта, да видим. Айде, много време за... Да, само спрежи жалката. Ооо, ево! Изглежда готино. И това е всичко... Ще да чуеш моята версия на Йода. Това е нещо като грит ще бъде. Да, със сигурност. По-малко познах. И довиждане, до следващия път ще правим още ревюта на подобни неща. Чао!